Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Пепа. И в момента се прибирам към вкъщи. Така че в момента съм с моето колело, което марката му е Крос. Така. Тук малко така. Ето ми мене. Да, но се очила. Не ме питайте защо. И в момента се прибирам към вкъщи. Това е малко видеочаст. Сега ще видим. Час 11. Тъй като аз не ги броя. Да, и карам без ръце, което е доста странно за мене. Защото мога да изтърва камерата. Да. Така, задигниме. И намаляне на скоростта. Така. Да. Вижте всичко колко е остено, хубаво. И залеза. Ето го, показах ви го. Макар че... да. Се спрем. Да си вземем камерата. Все пак какво прави тук? Оттам е минавал самолет. Сега да ви кажа. И минаваме покрай на кола. Да. Тая къща, що ми свети? Не знам. Тук е верна кола. Да. Айде да те снимаме. Снимам. Здрасти, кола. Шал кола. Така. Сега ще дам на пауза, докато се оставя колелото. И да, ще се видим след малко. Отново съм тук. Да, както винаги се замълчавам във всяко клипче. Да си дигниме камерата. Както пред би правил Дидо Дизела. Да, вижте всичко колко е разбутано. Майко, Пепи става пиян. Ето тук. Това води горе. Всичко е просто перфекто. Да. Ела, бе, покажи се на хората, бе, писи. И току-що попита кога ще има 12-та част. Утре вечер. Това ми е много забавно. Но има време, в което омръзва и... Да. Сетихте се за какво ви говоря. И в момента ще ви покажем колко е часа. 6 и 11. Боже, 6 и 11. Какво ще говоря? 6 без... 10... Да, без 15. Без 15. Да. 6 без 15. Да, сега да видим. Тук какво пише в YouTube. Да видим. Пише, че качването е завършено 9 час. Както така и 10-та. Да. След малко ще се видим. Така. Отново съм тук. Ето ми мене. Това беше някаква щуртиха.
Да. И нося очила, просто защото трябва да ги нося. Не знаете. Не за какво ви говоря. И вие ще се досетите. Нали, хора? Разбира се, че ще кажете да! Ха-ха. Взех си малко хапване. Да, малко си хапнах от него. Така че това ще бъде моето видео. Ако ви е харесало, дайте лайкове, вотове, абонирайте се за канала ми и айде, чао-чао!